Това беше една фотосесия, която заснехме с Боряна преди около 2 месеца, но просто ни беше дошло във времето да бъде показана. Мейкинга, който видяхте, е заснет с DJI Osmo и iPhone 6. Все още не бях закупил седмицата тогава. Това беше и първи ми досег с DJI Osmo. Много малък, приятен уред. И се получава много плавно и много готино движение с него. Мисля, че за целите на този влог би бил идеално допълнение. И е в списъка с покупки да видим кога ще остане време и най-вече средства за закупуването му. Как всъщност стигнах до топира с DJI Osmo. По време на снимките ме посети приятел, който притежава DJI Osmo и след като си свърши снимките, започна да снима той няколко кадъра, за да мога аз да снимам някакъв бърз мейкинг и да е наистина като фотосесия, а не просто Боряна да стои, да се кълчи и да прави някакви изкуствени неща, да е реално снимачен процес това, което се снима. Големи благодарности на ProPhoto за целия съпорт, който ми оказват за всичките мои проекти, които снимам. Без тях определено нещата ще да изглеждат по-различно, защото качествената светлина е наистина много важна за всичкото това нещо. Това не е платена реклама на марката. Аз наистина вярвам в нея и съм много доволен потребител. И оттам всичките тези неща и суперлативи, които чуете за техниката на ProPhoto, защото наистина това е светлината, която се нуждае, за да се случват нещата по начина, по който аз искам да се случват и да ми пестят време и работа после пред компютър. Нека да видим обаче готовите снимки, които заснехме с Боряна. Това е всичко от мен в това кратко видеоце. Не беше влог, не беше някакво представяне, не беше и туториал. Просто исках да ви споделя мейкинга с Осмото и снимките, които направихме с Боряна. Това е лека вечер от мен. Всичко добро!